Канцлерът на Германия Ангела Меркел заяви, че ще търси допирни точки за установяване на базирана на правила търговия, която ще донесе ползи за всички страни. Глобалната търговия не е игра с нулеви залози, посочи Меркел, чийто тон прозвуча помирително преди срещата на върха на G20 следващата седмица в Хамбург, на която Германия е домакин. Чухме ясни послания от министъра на търговията Уилбър Рос, че трябва да възобновим преговорите за търговско споразумение между Европейския съюз и Съединените щати. Изправени сме пред някои предизвикателства, защото има различни гледни точки за глобализацията по света. Моята е, че в глобалния и свързан свят се нуждаем от базирана на ясни правила търговска система, от която ще спечелят всички страни. Големият търговски излишък на Германия се дължи частично на фактори, които не зависят от нея – експанзионистичната парична политика на Европейската централна банка и цените на енергийните източници, добави Меркел. Очаква се темата за търговията да раздели участниците в срещата на G20, като европейските страни ще опитат да наложат мнението си, че трябва да се възобновят преговорите с Съединените щати за сключване на трансатлантическото партньорство за търговия и инвестиции. Същото мнение изрази и министърът на търговията на Съединените щати Уилбър Рос, който се включи чрез жива връзка по интернет на икономическата конференция на Християн-демократическия съюз в Берлин. Рос подчерта, че трябва да има търговско споразумение между Евросъюза и Съединените щати, но не влезе в подробности на какви принципи трябва да е основано то.